разбират знаците, които се дават и съдебната система. Аз не мога да разбера, когато си го задържал със самите евра вътре в печатницата, в момента, в който е там. Какво доказателство повече му дам? Добре. Страхувате ли се обаче, наистина като партиен лидер ви питам, освен като премиер, че партията ще загуби защото? Вие се надявате хората да ви харесват все още, но въпреки всичко хората живеят трудно и вие го знаете. Значи инфлацията изяжда. Значи това е хубаво да демокрация. Легни. Интересува този въпрос. Хората. Но те се надяват, човек някак си има отговорност към доверието, което съм дал. Не може да кажете, не ме интересува. Не интересува вашия въпрос в случай. Дали загуба изборите. Не ви питам това. Напротив, въпрос ми е, чувствате ли отговорност към тези хора, които ви възложиха страхотно доверие и в момента не се чувстват добре. Това е съвсем различен въпрос. Аз никога не съм обещал. Вие най-вероятно да спечелите, това е друго. Никога не съм обещал, че трябва да почна пак. В момента, в който ние дойдохме на власт, какво имахме? Правителството, което казваше, че няма криза. Деня, в който влязохме в правителството и отидохме в финансово министерство и винаги за това съм казвал и за това за бившия министър Орешарски, ние лоша дума не кажа. Той прави мъжество, дойде на финансово министерство, в мое присъствие министър Дянков казва да, към днешна дата вече сте се купили над половин милиард. Сидни. Как половин милиард? Ами тук, Сидни. Нали не беше криза, нали не беше Сидни. както и да е. Ние самите, и това е Сидни. Защо ме питате? Сидни. Ние тогава не знаехме действително в какво трудно положение държавата, в какъв патак е затънал. Така че в момента както поехте властта? Сидни. Браво. Най-ниски данъци, най-малък дефицит. За пример в Европа. С вече в пъти усвояване на европейските фондове. Милиарди влизат в България. Заварих спрени фондове. Добре, аз обаче искам да продължа този въпрос. В земеделието имаме 1 милиард приход повече от вноса и износа. Ето изборих ви 6, 7, 8 неща. 3 милиарда и 5 милиона лева. Рекордно много пари за здравеопазване. Откакто и то в кризата. Вие давате обаче, според мен, никой не е разбрал, че нещо се случва в здравеопазването. Ето и аз като пациент не разбрах какво ми е по-различното от сега преди 2 години. Казвам съвсем искрено.